Официално стартирам месеца на любовта и виното с един от най-любимите ми сладкиши, който е по рецепта на моята прекрасна приятелка Ирина Купенска от блога Sunshine Kitchen. Останете с мен да готвим заедно. Първо искам да ви кажа, че в края на видеото съм ви приготвила една страхотна изненада, така че гледайте с голям интерес, защото съм сигурна, че ще ви хареса. А сега, чували ли сте за сладкиш с червено вино? Не? Казвам ви, ще се влюбите от първата хапка. Какво ви трябва? Масло, яйца, брашно, какао, захар и разбира се червено вино. Тук в тази купа имам брашно и какао, които ще разбъркам. Ще сложа една кафяна лъжичка сода бикарбонат или половин чаяна. Тук слагаме и бак пулвер. Пак разбъркваме сухите съставки. А тук в голямата купа имаме 125 грама меко масло. При него ще сложим кафява и бяла захар. Ще ги разбием хубаво и ще добавим след това яйцата. Сега е много важно да слагате яйцата едно по едно и да разбърквате след всяко яйце, за да може хубаво да се поема от сместа. И сега вече слагаме и третото яйце, след което ще разбъркваме малко по-продължително с миксера, за да може хубаво да се разтвори захарта. В оригинал рецептата е с добавена портокалова кора, но тъй като моя мъж не харесва цитруси в сладкишите, аз ще я пропусна. Ако вие решите да я спазите, точно сега е момента да я добавите. Тъй като аз няма да я добавям, пристъпвам към добавянето на виното и сухата смес, която трябва да става на части. Малко от сухата смес, малко от виното. Малко от сухата смес, малко от виното. Така редувате, за да може да се абсорбира добре. Като искам да ви предупредя, че когато добавяте червеното вино, може да ви се стори, че сместа е пресечена. Не се притеснявайте, когато добавите абсолютно цялото брашно, това ще се промени и ще изглежда съвсем добре. Готови сме. И понеже е месеца на любовта, съм си приготвила сърце за нашата форма. Важното е да я намажете с масло и да я поръсите с какао. Така няма да залепне сладкиша, ще го извадите много лесно. Предварително сме загряли фурната на 180 градуса и сега просто изсипваме тестото. Опитайте се да заравните сладкиша. И сега слагаме сладкиша в предварително загрята фурна, както ви казах, на 180 градуса. Печем някъде около 35-40 минути. Вече извадихме сладкиша, охладихме го. Много е важно да изчакате да изстине, преди да тръгнете да го вадите от формата, защото рискувате да ви се разпадне. Сега, тук съм си разтопила 100 грама натурален шоколад с 50 грама масло на водна баня и към него ще добавим една супена лъжица заквасена сметана. Забравих да ви кажа, че след като си разтопите шоколада и маслото на водна баня, преди да сложите сметаната, трябва да изчакате леко да се отхладят, защото рискувате да се втечни жестоко. Готови сме. И просто тази разкошотия, която се получи в тази купа, я намазваме върху нашия кекс с червено вино. Кекс с червено вино. 125 грама меко масло, 180 грама кафява захар, 150 грама бяла захар, 3 яйца, 250 мл червено вино, 200 грама брашно, 60 грама какао, 1 чайна лъжица бак пулвер, 1 четвърт чайна лъжица сода бикарбонат, щипка сол. Нашия сладкиш вече е готов. Надявам се не сте забравили, че в началото на видеото ви казах, че имам изненада за вас. А именно, всички, които ме познават, знаят, че обичам да давам подаръци. Затова днес съм ви приготвила една страхотна книжка с прекрасни рецепти на прекрасната Джоан Харис. 50 рецепти с шоколад. За да я получите, какво трябва да направите? Единствено доставите името си
в коментар под видеото, а на 13 февруари ще изтегля един от вас в страничката ми във Facebook на Didi's Kitchen, който ще си спечели това дали по случай 14 февруари денят на влюбените или по случай 14 февруари денят Трифон за Резан. Подаръци има. Затова дайте по един лайк, не забравяйте да запишете името си в коментар под видеото и се надявам другата седмица да дойдете и да готвим заедно с нас. А, и не забравяйте да ме последвате в профила в Instagram на Didi's Kitchen. Чао!